За кико патрона от панагюрише, човек си ме, човек с уважение. За неговата съпруга Мария, жената до него, силата в дома. И за неговия син Стефан, бъдещето, гордостта на фамилията. Това е от сърце! Слушай внимателно. Familia Kapabara tu men Vali gărmi Pak mu vărvi Eftinu puva Eftinu leu Eftinu Всичко сам постигнал Има жена Къща пари Най-красивие деца Вали гърми Животът му върви без спирачка. Unai baron andi Panagyuriște Taricata mastes Sam se vdignal, sam se boril Ne se primer za всеки Ефтино, лео, ефтино Обиколил всичко сам Постигнал, издигнал Сега всички гледат към него. Și pe